Добро утро. Епизод номер 132 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е един екип, една посока. И темата е провокирана от това, че в много екипи съществуват и се развиват така високи нива на фрустрация тога от приумни, интелигентни, опитни хора, които искат да се свършат добре работата. Тогава, когато посоката или е прекалено променлива, или е прекалено ясна. Така че в рамките на този епизод ще ви споделя просто моите наблюдения за това какво дава сила и енергия един екип да се движи добре и може би с няколко конкретни примери и може би с няколко въпроса към вас за това какво да промените в вашия си екип или във вашата организация по отношение на това да създадете добро темпо в екипа си. Та, обратно темата един екип, една посока. В изминалата седмица така, имах доста интересни наблюдения с хората, с които работихме от 3 или 4 различни фирми. Но имаше нещо, което е така, когато си правя анализ за изминалата седмица и планирам следващата, всъщност неизбежно изпъкват някои трендове. И един от трендовете, който тази седмица така, в този ден, докато си правя преглед на изминалата седмица, изпъква, е именно за взаимозависимостта между трите основни променливи, които по принцип голяма дълбочина се разискват в Project Management. Трите основни променливи, за да бъде свършена една работа, естествено това са срока, качеството и цената. И в зависимост от това, кое е най-важно към момента, дали е по-важно да влезем в срок, дали е по-важно да влезем в цената или е по-важно да влезем в спецификите, които са определени като качествени изисквания, това може да доведе до различна реорганизация, приоритизиране на нещата, които екипа трябва да свърши. Естествено, тогава, когато се управлява един проект и трите неща предварително се планират и се работи фокусирано върху тях, но неизбежно в момента, в който започнете да работите. Сега вземам това нещо, което се сещам от Project Management и което на няколко пъти в различни теми се появи от самите хора, които са вътре в залата, че неизбежно, когато стартират да правят нещо и се появи изискване за увеличаване на скоростта, това неизбежно води или до занижаване на качеството, или до повишаване на цената. И тогава, когато се стартира този дебат с различните заинтересовани лица, ако нещата не трябва да се случат така, както сме ги планирали, трябва да станат по-бързо, примерно, кое от другите неща в уравнението трябва да се променят? Дали трябва да се повиши цената? Какво означава да се повиши цената? Просто да се вкарат допълнително хора. Това означава да се повиши цената в повечето случаи или да се привлече външна страна, която да помогне за повишаване на скоростта, естествено, което е свързано с увеличаване на бюджета или пък със същите хора да свършат за по-кратко време нещата, но съответно с намаляване на някаква специфика в качеството на това, което се създава. Независимо дали е продукт, услуга или каквото и да е. И на няколко... Всъщност стартирах от там, нали, че тази тема се появи няколко пъти, но основното нещо, което виждам, че дава енергия на хората, не е крайната дестинация за това, нали, какви бонуси ще се вземат или колко хубаво и качествено нещо ще се създаде в края на този проект или на този отчетен период, а всъщност доколко има синхронизация и яснота за това какво всъщност трябва да се прави. И дори в един от дните, един от участниците излезе с един много хубав извод, говорейки за скоростта, именно, че тогава, когато екипа работи на едни и същи обороти, т.е. успее да намери всеки да прави нещо по най-добрия начин,
в общата посока, тогава се получава ритъм и темпо. Тогава, когато обаче някой има някаква яснота, някой друг има по-малка яснота, трети пък въобще няма никаква яснота какво точно се прави, се получава тотален дисонанс, тотална асинхронност, фрустрация, изчакване. Тези, които са по-напред, се фрустрират от това, че някой от хората изчаква. Тези, които изчакват, се фрустрират от това, че никой не им дава цялата картина, само се изискват някакви неща на парче. И още. И всъщност, връщам се отново към темата за това, че най-доброто нещо, което, едно от най-добрите неща, което може да направите за екипа си, да им зададете ясна посока. Ясна посока за нещата, които трябва да бъдат свършени за деня, седмицата, месеца, тримесечето, годината, след, там какъвто и да е отчетният период, но да има яснота. И нещо повече, тази яснота естествено ще бъде с променливо качество. Отначало стартирате с нещо, което искате да случите. И тук става въпрос за не толкова за яснота, всичко да ви е ясно, да имате така безкрайна информация за всички детайли. Не, за яснота става въпрос. Ясно не е, че някои от нещата няма да са ни ясни. Това е добре още от самото начало да е ясно. Ето тук, нали, някаква тавтология се получи, но това е истината. Нека да е ясно, че не всичко ще е ясно и нещата няма да се случат с чакане на някой нещо да му се обясни. Ще се случат с тогава, когато всеки направи всичко възможно да получи максимална яснота, за да може да се свърши добре работата. И вие като менеджер всъщност следва да се фокусирате именно върху това нещо. Не да осигурите тотална яснота изведнъж за всеки и само да се досещате кой колко всъщност е наясно с посоката, а да създадете у хората си нагласа да търсят яснотата за себе си. Защото за един човек, за да се свърши добре работата, му е необходимо само едно изречение. За свършване на абсолютно същата работа, за човека, който седи до него, му е необходимо да види какво ще случи преди това, което той трябва да прави, след това човека до него, т.е. малко по-голяма детайлност. Но ваша работа като менеджер на екипа е естествено да имате сензитивност, чувствителност към това от какво има нужда всеки един от хората си, но още по-важно. Ваша отговорност е да им помогнете тези хора да си поемат отговорността, че поемането на отговорността за получаването на тази доза яснота, която работи за тях. Защото в една среща вие си казвате едно и също нещо пред целия екип и хората ще излезнат с различно ниво на яснота от тази среща, просто защото са с различен опит, с различен темперамент, с различно ориентиране или към резултатите и въобще безброй променливи, които има в самите хора. Така че това, което може да направите, е наистина да се фокусирате, нали, знаеки, че яснотата е от изключително голяма важност и дава енергия, дава сила на хората. А тук вече е да създадете у екипа си нагласа те проактивно да си търсят тази яснота. Защото много често това, което много от менеджерите се оплакват, че хората или бездействат, или чакат нещо да им се каже, това не е проблем на хората, това е проблем на мен. Всъщност, това е отговорност на менеджер, това е взаимно, нали, не едното или другото, но отговорност на менеджерите да създадат среда и яснота за това, хората, когато нямат яснота, проактивно да търсят, не просто да чакат. Нали, чакат. Офисите не са чакални, въпреки че се превръща в един момент. Офисите не са чакални. И така, един екип е една посока. Може да имате супер мотивирани, надъхани, интелигентни, умни, опитни хора и в същото време да се въртят в кръг, ако като менеджер не сте си свършили добра работата. От една страна да създадете яснота за посоката, яснота за приоритетите, но още повече да създадете нагласата в хората си да търсят проактивно яснотата, която ще им свърши работа на тях. Това беше за днес. Кое е най-ценното нещо, което си взимате от този епизод? Запишете си ги тези неща и какво ще направите за вас си. Нали? Напишете си какво ще промените вашата работа. Хубав ден ви пожелавам и наскоро.